изпитан от огън. Гис, закъснявам за училище. Трябва да намериш учебниците. Приготви чантата ми. Аз ще... Ако бях учебник на Крис, къде бих се скрил? Оха! Това не е учебник! Намери ли ги? Да, трябват ти също моливи, калкулатор, тетрадка, този транспортир и... Здрасти, Крис. Здрасти, Крис! Здрасти, Мич. Джей, какво има? Закъснявам. Научи ли си? За какво? За теста. Тест! Гис, отвори! Тест ли каза? Точно така, Крис. Тестът по физика за лостове и опорни точки. Момчета, бях на репетиции. Забравил съм. Опорните точки са като люлка. Няма да ми позволят да отида в увеселителния парк. Така е, Крис. А увеселителният парк пусна най-новото влакче на ужасите. Крещящата грамотевица! Яко! Страхотно. Трябва да се кача на влакчето. Но как да издържа теста? Идеи? То ти спрати това. Виж го. Ей, ако някой от вас е забравил за теста по физика, аз имам отговорите. Въведете този код в Datacom 3000 и ще ги получите. Но не са безплатни. Ще трябва да платите, защото татко ми спря джобните. Отговорите за теста. Натисни тук, за да купиш и свалиш. Не, Крис, не го прави. Не мога да гледам. Не! Гис, това е положението. Налага се. Добре, имам ги. Гис, нито дума за това на... Джой? Джой! Крис Квантов, това е преписване. Ако те хванат, никой няма да ти помогне. Нито аз, нито родителите ти, нито дори учителят. Забравих за теста. Искам да отида в увеселителния парк. Какво да правя? Като твой приятел... Върни ми телефона! Ще получа късо съединение. Книга на книгите! Дали пътуване във времето е извинение? Много смешно, Крис. Ще ви върна назад във времето, където ще срещнете трима мъже, които избраха да се подчинят на Бог, въпреки че поеха голям риск. Вече е мой, Крис. Аз печеля. Джой, върни ми телефона. Трябва ми... Изглежда и други се карат. Вижте колко е грозно. Не! Остави ме! Не сме деца! Виждаш ли, бях прав. Смел си. Да, беше прав. Нищо, че завърши цицина за мен. А гостите ни? Да, имаме гости. Здравейте. Аз съм мислех. Това е Седрах, а това е Авденаго. Аз съм Джой. Това са Крис и Гизмо. Съжаляваме, че не ви предупредихме, но книга на книгите... И така, за какво се биехте вие двамата? Не се биехме. Просто обсъждахме как царят пилее пари за една статуя. Статуя на измислен бог, на когото иска да се поклоним, но ние няма да го направим. Невероятно! Страхотна статуя! Невероятно! Страхотна е! Сякаш е направена от злато. Да, Джой, от чисто злато, но това е всичко. Просто метал.
Бог е създал всичко, дори златото за тази статуя. Когато се молим, Той ни чува и отговаря на молитвите ни, защото е истински. Дори статуята да не е истинска, защо не се поклоните? Защото само нашият Бог е достоен за възхвала. Не се кланяме на други богове. Но ако не се поклоним, царят ще го възприеме като неподчинение на заповедта си. Изборът не е лесен. Просто направете каквото искате. Ако не се подчиним на царя, ще бъдем хвърлени в горяща пещ. Вижте това съвършено мое творение. Как бди на цял Вавилон. Господарю, церемонията започва. Отлично. Днес всички ще се поклонят на моята статуя. О, Крис! Не знаеш, че 500 години преди Христа Вавилон е бил толкова як? Профилна снимка! Тагната, качена и имаме 35 лайка. Наистина? Не, Крис, луд ли си? 500 години преди Христа компютрите не са изобретени. Какво е това? Прилича на празненство. Да, празненство за всички, но не и за нас. О, ето ги там! Отдавна трябваше да съобщя за вашата наглост. Не заслужавате високите си постове. Тайно се подигравате на трона. И сте ме настъпили също така. О, така ли? Съжалявам, Апсу. Знам какво означава тази церемония за вас и за вашия бог. Сега се поклонете на статуята на царя. Или ще... Опитваш се да го оплашиш с фалшиви закани. Фалшиви закани? Стража! Кажи на царя, че церемонията може да започне. О, и Апсу казва същото. Превърнахте тази статуя в голям проблем. Предлагам просто да не ходите на церемонията. Като служители на царя сме длъжни да отидем. Но ако се поклоним на статуята, ще покажем непочтителност към нашия бог. Да почиташ бог винаги е правилно, последствията нямат значение. Просто се поклонете, не е толкова страшно. Гис, помогни ми. Натисни тези бутони в правилна последователност и може да говориш всички. Не става дума за телефона. Помогни ми за Крис. Сериозно е. Той не вижда нищо лошо в това да купи отговорите за теста от Тод. Не разбира и проблема с Седрах, Месах и Авденаго. Какво имаш предвид? Те са изправени пред труден избор, но постъпват правилно, въпреки заплахата да бъдат хвърлени в огнената пещ. Но Крис каза, че пеща не е истинска. Крис омаловажава теста, точно както омаловажава и пещта. Значи е истинска. И ние ли трябва да се поклоним? Джой, чакай! Хора от всички народи и езици, слушайте заповедта на царя. Щом чуете звука на тръбата, свирката, арфата, цитрата, псалтира, Какво става? Сега трябва да направим своя избор. да се поклоните до земи на златната статуя, която цар Навуходоносор е поставил. Царю, да си жив до века! Краката ми треперят, Седрах. Какво ще стане с нас?
Помниш ли, ти ме попита какво ще правим. И аз ти казах, че Бог ще е с нас. Да, Той е с нас. да, Бог ми дава сила дори сега. Който не се поклони, ще бъде хвърлен в пламъците на пещта. Гизмо! Заедно до край. Да. Добре, аз се умитам. Хора, какво правите? Това, което направихте днес, сещате се да не се поклоните? Имам предвид, ще загубите работата си при царя. Сигурен съм, че в този миг царят решава съдбата ни. Но вие нямате проблем с това, нали? Може би ще ви понижи. Но за хора като вас би трябвало да има стотици други работни места. Какви са възможностите тук? Да палиш факли, да редиш тухли, да чистиш след големи церемонии? Да! Да, ще се съвземете. Няма проблем. Ще се видим по-късно, момчета. Ей, Крис, опасно е да разговаряме с тях. Спокойно. До сега бях при тях. Добре са. Капват си супа. Крис, не се поклониха на статуята и царят ще нареди да ги арестуват. Виждате ли войници наоколо? Не. Виждате ли огромна страшна пещ с пламъци до небето? Не. Точно така. Няма войници, които да ги арестуват. Няма и никаква пещ. Няма за какво да се притеснявате. Крис! Освен дали ще запомня отговорите за теста. Джой, дай ми телефона! Стой! Не мърдай! Почакай! Крис, явно това са несъществуващите войници, които водят приятелите ни до несъществуващата пещ. Седрах, Мисах и Авденаго. Нарочно ли не служите на моя бог и не се кланяте на златния образ, който поставих? Ще ви дам още един шанс, за да се поклоните и да възхвалите образа, който създадох. Ако откажете, ще бъдете хвърлени незабавно в пламтящата огнена пещ. И кой е този бог, който ще ви отърве от ръцете ми? Навуходоносоре, няма да ти отговорим на този въпрос. Богът, комуто служим, може да ни спаси от пламтящата огнена пещ. И от твоите ръце, царю, ще ни избави. Дори това да не се случи. Искаме да изясним нещата, царю. На боговете ти няма да служим, няма да се поклоним на златната статуя. Тогава нажежете пещта 7 пъти повече от друг път. Отведете ги, веднага. Хайде! Завържете ги. Крис, Гизмо, чувам ги! От другата страна на стената са! Спокойно, Джой.
силата, умножена по разстоянието от опорната точка е... Равна на въртящата сила. Какво правите? Гис, изстреляй ни веднага! Така Крис няма да издържи теста по физика и няма да се качи на крещящата грамотевица. Какво ще направи опорната точка? Ще ни качи на ето тази стена. О, не, няма! Гис, дали в учебника пише нещо за изгнило дърво? Трябва ни план Б, Айнщайн. Гис, план Б. Веднага ни стреляй. Крис, О, не! Казах им, отдавна им казах, но те не ме послушаха. Вземи думите от устата. Трябва да отидем там и да ги спрем. о! Дадох ви много шансове, но времето ви вече изтече. Хвърлете ги в пеща! О, не мога да гледам! Закъсняхме. Няма ги вече. Стражите загинали са в пламъците. Точно така, Апсо. Това се случва, когато не се подчиняваш на царя. Какво гледа? Не мога да видя от тук. Елате! Нали току-що хвърлихме в огъня 3 вързани мъже? Вижте, виждам 4 мъже. Развързани, ходят сред пламъците и са невредими. Какво? И четвъртият прилича на Бог. Кой е онзи четвъртият? Авдена го каза на царя, че Бог може да ги избави от пеща. Това е Бог. Слуги на Всевишния Бог, излезте и елате тук. Дори косъм от главите им не е изгорял. И дрехите им са същи. Не мирише на изгоряло. Благословен да бъде Бог Седрахов, Мисахов и Авденагов, който изпрати ангела си и избави слугите си, които се уповаваха на него и не изпълниха заповедта на царя, а предадоха телата си, за да не служат на друг Бог. Няма да позволя на никого да каже нищо против техния Бог. Който не се подчини, ще бъде жестоко наказан. Ще млъкнеш ли за малко? Защото няма друг Бог, който може да направи това. Сега царят ви даде още по-отговорни постове. И вече направихме някои промени.
Какво ще правиш? Мисля, че се връщаме обратно. Хайде, Джой. Ще закъснеем за училище. Крис, какво ще правиш с теста? Джой Пепър, да, взела изпита. Двойка, двойка, а Крис Квантов не много добре, но е минал. Отговорите на много ученици бяха еднакви и те бяха грешни. Разбрах, че и ти си имал отговорите, но си решил да не преписваш. Но оценката ми не е достатъчно висока, за да мога да отида в увеселителния парк. Ще ти задам въпрос за повишаване на оценката. От кога е най-ранното писмено сведение, което имаме за лостовете? Да кажем век 2 приблизително. 5 век преди Христа, при Навуходоносор и Вавилон. Най-ранните сведения за ползване на лостове датират от 3 век преди Христа. Но изкара половин единица. Приятно прекарване в парка. Наистина? Разбира се, понеже избра да не преписваш. Заслужи си го. Сега трябва да свърши още нещо. Брат ми каза, че това са верните отговори. Тази година дадох друг тест, Тот. Ела с мен, ще поговоря с родителите ти. А вие ще попълните още един тест, но без парка накрая. О, Тот! Не биваше да купуваме отговорите. Не вярвах, че ще го кажа, но Тот беше прав. Какво? Тот? Да, той каза, че който ползва отговорите му, ще си плати. Изглежда и той плаща за това. Крещящата грамотевица!